Здравейте! Добре дошли в днешното видео, в което няма да правя нищо. Нищо не гледа, така съм писал. Да. Просто стига. Така, днес ще реакваме на първото ми видео. Всъщност не на първото ми, на второто ми видео, понеже разбрах, че първото ми е много... не гледайте нищо тук. Тридесет и девет. Значи, сега просто влизаме в видеоменето. Не може ли просто да... Трябва да скролвам до утре. Пич, скибрит и крачета, да. Ето това е такова от кибрид и един кибрид. В трети клас. Вау! В началото на трети клас. Бе. Като замисля, бях по-голям аутист, отколкото съм сега. Чудо се как нашите не са нападнали, не са ме пребили просто. Още имам. Това е частта, в която бях с пълпиче, смисъл, така беше, късата им беше така нагоре. Ама тук съм се развалил. Изпи го. Това фак. Може би не съм казал. Дайте лайк, абонирайте се, напишете коментар. Просто правете утре, в смисъл днес, понеже сега е 3 часа и 44 минути. Ще снимаме с GoPro-то ми. Отиваме на терена и ще снимаме футболно видео. Аз не съм фен на футбол, просто решихме да цъкаме футбол, защото баскетбол не ми се цъка в тези дни. Дока бях много добър на футбол, можех да правя around the world с кръченце и се вършим, да. Можех да правя around the world. Тук си праснах буквално тела, не знам как да падна. Мисля, че тук начин не направя лесно. Ще изгледаме не само това видео, ще изгледаме и още едно. Ето е топата. Дока не може да играя баскет, не може и да дриблирам. Аз сега мога да играя горе-долу баскет, смисъл. Трябва на отбора, така. Ами да, хора. Там телефона или беше? Това може да ви кажа. Ударете по едно юмруче на лайка. Ударете по едно юмруче на лайка. Значи, ютубърите схранят с лайков. Айде да ме оставите глава. Не, няма да гледам това. Няма да гледам това. Няма да гледам. Част първа.
Аз ще гледаме видео, което е направил 1229, вярвате ли? 1229 на тази пустия. Не, ще направим на това, което не съм гледал. И 2-1 и започваме кавъра. Майка. Бит. Фъко бейбе. Сега ще ги бием. Хората говорят, с гърба говорят, по моя да разговорят, но всичките могат да го духат. Ай, да го духа. Ай, ай, хората говорят, с гърба говорят, по моя да разговорят, но всичките могат Не мисля така. да го духа. Той е на друг. Покола ми, мътни спомени. Ще помоля ни бърни. Виж какво, мишко не ще от тебе, нищо ще взема твоето зло. Като кобрата от бам, ще те правя, ще изям вуче. Бам, бам, ще те купа. Дам вуче, ще интернет, вестници и медии. Заровам си глава в жълтите енциклопедии. Бам, ти си бял, бам, бам и кипял. Всичките на тоя маскен бал. Само аз не съм маскиран, улични ти конфискирам. Изкирам ги затривам, бич. Ме е без теб. Ме е без теб. Ме е без теб. Аре, бе. Ме е без теб. Ме е без теб. Не ме е без теб. Аре, бе. Хората говорят, за гърба говорят, по моя адрес говорят, но всичките могат да го духат. Ай, да го духат. Ай, хората говорят, зад гърба говорят, по моя адрес говорят, но всичките могат да го духат. Ай, да го духат. Без теб. Ме без теб. Ме без теб. Аре, бе. Ме без теб. Ме без теб. Ме без теб. Аре, бе. Хората ми чувам думи. Моля, пали много ясно, само спешена за хейтерите, не. Ще ми се усни, намигат на очи. Но си отдалече им дечи. Че е твоя, аз съм с нея, съжалявам, че обичам. Трябва да живея без. Това е много лошо. Зраза. Не знам. Къде ще е фен Казвам. Се. Майка ти газа ми пост. Тук съм слушала. Теорят, зад гърба говорят, по моя адрес говорят, но всичките могат да го духат. Ай, да го духат. Да видим какво е с най-известния мотив. Хората говорят, зад гърба говорят, по моя... Вижте, имам 23 дислайка. Глед сега. Много хубаво кученце, сладко кученце, хубав клип, много хубаво кученце. Плюс Деника, мерси, смисъл ли, каква порода е кучето ти? Аз имам 7. Кучето е добре, ти си тъп, така е. Аз съм тъп, не заслужавам живот. И помниш ли ме, Емиляне? Гого 1, 2, 3, 4, 5. Не мога да работя видеото, така че... Не, нямам си... Не те помня, братле. Не си спомням кой си. Имаш ли някакво... Това поне мисля, че е... Поне имаш ли видео? Окей, тя мисля, че има хубави видеа. Знаеш какво? Ще се съдна. Айде. От мен да минем. Само, че ще трябва да ви кажа, че трябва да си сложи бакграунд, защото иначе изглежда доста зле. Ако искате, сега мога да ви покажа моят бекграунд. Бакграунд. Също. Влизам сега
Не, ето, вижте как ми изглежда от сега нататък, понеже аз като цяло ще пускам така коса. Ето ме мене. Понеже компа ми е 2000 лева, не знам защо, но толкова е слаб, защото го взехме доста така. Здравейте хора, аз съм Емо и това е описание, имам комп за 2 бона и съм пак, да, това е. Така съм, понеже нося очила. И да, сега ще ми видите хубавият як бакграунд, който... Ето го, любимия ми бакграунд. Ето я Tracer, ето я и Widowmaker. Между другото с Димитров БГ очаквам отговор от него. И ще направим, може би, видео. Който е окей. Да, даже ще ви покажа каналът му. Моля ви се, отидете, събнете за него, Димитров БГ. Вижте, труди се толкова много. Прави видеята много по-добре от мен. Изгледал съм му половината видеа, просто ме мързи да му гледам другите видеа. Не че нещо, просто съм мързелив. И да, ето и той снима с Camtasia. Надявам се ви е харесало това видео. Дайте лайк, абонирайте се и чао!